Така, здравейте, приятели! Трябваше ми известно време, за да се ориентирам какво всъщност става. Дали става въпрос за война истинска, за военна операция, за отклоняване на вниманието, за част от плана или за всичкото взето заедно, включително и няколко сюжетни линии, които могат да бъдат, защото не се знае световните елити какво всъщност са намислили и въобще дали мислят или в момента просто си мерят имуществото, опитват се да оцелеят, там, семействата им, клановете и така нататък. А преди да започне тази война, нейната прелюдия е, че след разпадането на Съветския съюз, САЩ си изгради планове да направи един такъв коридор, който да откъсне Германия от Русия. Като моливче, не знам дали пише. И така, ако Германия и Русия се обединят, както някога се опитаха да се обединят, но избрания народ, евреите, така по-скоро хазарите, а хазарите знаете къде са, в Украина, това е тяхната изконна родина и Украина получи наименование, проект Нови Йерусалим и с него се заеха така старите кадри на американската външна политика, не Джозеф или Джо, опитват се да кажа, че е Джо, че е американско име, но истинското име е Йосиф Байден. Така, може би сте гледали видео от 2015 година, американците казват, че искат да има коридорче тук, една зона мъртвило, тръгвайки от Балтийско море, стигайки до Черно море и ние попадаме тук. Това са Полша, Словакия, Унгария, Румъния, България. Това са една зона, която е изключително бедна, има марионетъчни правителства и тъй като американците владеят всички морета, винаги могат да направят тук една връзка между северните морета, между Средиземноморието, Черно море и така нататък. Искаха да имат бази, флотови и така нататък. За да се постигне това нещо, те трябваше незабавно да завладеят Украина, а това беше доста трудно нещо. Това, че ние сами се вкарахме в кошарата при тях, беше един изключително голям трофей за американската външна политика, стратегически такива планирания и така нататък. 2014 година, след поредица дъндани в Украина, след подкупване на руския елит, назначаване на евреи на всички, така, на повечето длъжности и в Русия, и на 100% в Украина, 2014 година се прави американски преврат, Украина става американска, започват да се строят бази за не само военни, а най-вече за биологични оръжия. Част от тези биологични оръжия се задействаха 2019 година, започнаха да се разпространяват различни насекоми, може да видите оттам тръгват, лаймската болест, кърлежи, чуми по прасета и така нататък. Това нещо се започна оттам, там са едни от най-големите биолаборатории. Сега в Украина има и други неща, след това е 2014 година, сложиха се такива неонацисти и всякакви други престъпни елементи, всичко това се контролираше от американски наемници, от различни етноси, раси и така нататък, по които години наред американците отглеждаха в Ирак, в Афганистан и къде ли още не. 2014 година успяха с този преврат. Преди това имаше две чеченски войни, в които Америка, по-скоро хазарите, искаха да разцепят, защото пак около тяхната територия става въпрос. Чечения, Дагестан, горещи точки, наемници от 50 държави влизаха вътре, брадати, и твърдяха, че те са всъщност борци за освобождение на Чечения, там Дагестан и всички тези кавказски републики. Забележете, кавказския ген участва във всичките ваксини, защото войната е срещу нас. И черноземноморският тип хора, кавказски ген, войната е срещу нас, модифицират го и след това го инжектират в кръвта ни. Хората губят тотално своите гени, своята потентност и всичко останало. И живота, разбира се. И стават собственост на западни корпорации. Но да се върна, чеченските войни бяха една прелюдия. Русия бе много, много, много слабичка тогава, много корумпирана. След това години наред се получи вътрешно прочистване. Успяха да изчистят Кавказ. Създадоха се вътрешни войски,
които сега тръгват да отмъщават в Украина, защото всички тези, да ги наречем нацисти, макар че те не са нацисти, те са просто военни престъпници, наемни армии, рецидивисти, изнасилвачи и така нататък, на тях им е дадено произвол да правят във всяка една точка в света, каквото искат. Дали в Сирия, дали в Ливия, дали в Чечения, дали в Украина. Така. И това нещо има прелюдия, ви казах. Започна с Чечения, продължи с Украина. И 2020 година се опитаха и в Беларус. Така, Беларус е много сложна зона, защото Запада се опитва да я подчини. Русия също да ги прекотка. Но всъщност това е една много силна държава, която дори няма излаз на море, както, нали, твърдят американските там секретарки и тем подобне, че, нали, тук ще дойде самолетоносач и ще превземе Беларус тук, защото била на море или на океан. Така, Беларус е много сложна държава, защото има икономика, запазва си икономиката, запазва си армията, запазва си хранителна промишленост, картофи, всичко имат, комбайни, огромни камиони, рудодобивна промишленост и така нататък. Ако Украина беше също толкова силна, колкото и Беларус, просто нямаше западния шанс да има никакви изгледи за успех. И сега какво става в Украина? Украина също е много сложна зона, най-добрият чернозем, много голяма част от зърно, пшеница, олио, слънчогледово идват от там. И сега идва големия глад, защото всички тези тук държави изхранват голяма част от Европа, осигуряват газ, петрол, там желязо, алуминий и всичко остана. Така че без ресурси, това е целта на американците, да отрежат тези ресурси от тук, най-вече германската индустрия, наука, техника и всичко остана. Защото стигнат ли се, обединят ли се Европа, ако стане отново обединена, както някога е била, тогава Америка отпада. Всички хазари, които са се укрепили в Америка, ще тръгне срещу тях много сложни, всъщност не сложни процедури, и един бърз трибунал и за две седмици всичко е, въпросът е решен. Сега, Украина се превърна в зона за биолаборатори, за генетичен тероризъм, за трафик на деца. Там е разрешено да има сурогатни майки, след това се изкупуват тези деца и различни западни извратеняци ги използват в най-добрия случай за сексуални роби, а в най-лошия случай, знаете, хазарите какво правят с децата, жертвоприношение, канибализъм, адренохором и така нататък. И подозира се, че Украина може би е една от базите за този хром. Сега няма да го казвам, защото има изкуствен интелект в YouTube, който следи за тези неща, и въпреки че български език не му е приоритетен и много неща могат да минат при мен за разлика от руски, английски и германски, трябва да внимавам какви думи подбирам и вижте съседи. Така, какво правят руснаците сега? Руснаците са струпали 200 000 армия. От тях 60 000 са влезли тук. Защо само 60 000 от тази 200 000 армия и каква е целта? Според американски истински военни експерти, руснаците се справят брилянтно, перфектно. Това са истински блицкриг, защото те на ден могат да напреднат с техниката, която имат, с доставки, логистика около 100 км. И това те се справят перфектно, отлично за сега. И общо взето Украина мина един бърз блицкриг през нея. Казаха, че за около седмица се справят всички ха-ха-ха, хи-хи-хи, европейците тук, нали, големите военни експерти, те европейците нямат нито армия, нито нищо, имат единствено жандармерия. Така, това е интересна тема, защото целият свят изведнъж беше пламнал, там конвой на освобождението, на борба срещу нацизма в Австралия, в Нова Зеландия, в Канада, в Америка, Холандия, протести в Белгия, Германия, водобетни уръдия и наемници. Забележете, германските полицаи отказваха да участват в тези операции, затова се взимаха украински главорези да се представят за германски полицаи, и поляци имаше също там, и различни тук латвийци, литовци и тем подобно. От тази зона. Значи от тази зона се взимаха наемници, за да го играят полицаи тук. Така че тези сили, юро, джендър, всъщност жандармерия означава форс, са всъщност за вътрешен тероризъм, но те армия нямат. Така че тази армия, която проби от тук, истинска армия с танкови и всичко останало навътре, тук вече тези полицайчета, знаете какво се случва с полицайчета, когато някой силен лидер застане,
като сега няма да казвам в Италия кой застана, как се справя срещу мафията и така нататък, но Европа е превзета от мафия. Значи тук са мафиотски кланове и организирана престъпност се нарича, организирана от полицайчетата. Така че тук имаме вътрешен терор. Освен това има много спящи агенти, които във вид на бежанци минаха от тук и застанаха в Европа. И сега тези вътрешни терористи, които са същите главорези, които американците обучаваха в Сирия, Либия, Ирак, Афганистан и така нататък, седят тук и чакат и се правят на там, правят уж дюнери и барбери там, нали, стригват брадички и работи. Но тези спящи агенти чакат тук, за да се случи нещо тук, и когато тези нападат, ще използват тези народи като жив щит. Нещо подобно се случва в Украина в момента. Защото украинският народ няма как да воюва, нито има ресурси, нито има оръжие, нито нищо, така че това са пълни глупости. Там има наемници от цял свят, които се прикриват големите градове, и затова руснаците много трудно могат да се справят, защото ако това не е тяхният народ, а това е единен съветски народ, нали, те, ако беше чужда държава и искаха да преминат, както го правят американците, до сега да бяха изпепелили всичко, касетъчни бомби. Да не забравяме, че руснаците имат и много тежки снаряди, бомби, които се наричат вакуумни бомби или термобарични. Значи гърми бомбата, така под едно пространство, изгаря кислорода, и изгаря кислорода, той прави един вакуум под много висока температура. Ето тази бомба вече е един вид малък аналог на атомната бомба, без да има нейните последствия. Сега спори са дали наистина има ядрени оръжия, защото това е един вид една конспирация, може би за тях има нещо съвсем различно, може би термобаричните са част от тях, има много по-големи термобарични. И сега руснаците караха 60 000 армия, тя продължава напред, с напредването. Сега и Беларус също се намеси тук. Колкото я са твърди, че не се е намесал, беларуската армия е една от най-боеспособните в Европа. Аз не знам някоя друга държава тук. Да, имат авиация, имат всичко, но когато става въпрос за жива сила, за танкове, за нещо, да мине пехотата от всякъде да превземе градовете, Беларус е една много способна държава. Има си икономика, има си всичко, всичко, всичко. И един много читав народ е там. Сега руснаците трудно могат да ги нарекат читав народ, защото те ги издивяха и изпростяха през всичките години на пропадането на Съветския съюз и 20-те преходни години, където се назначиха също различни такива представители от избрания народ, като се почне от Хрущов и по-нататък, тази държава се погуби. Значи имаше един пик 60-те, 70-те години, Съветския съюз беше много силен, дори беше на първо място по компютърни системи. Тяхните компютри бяха прототипи на сегашните квантове, защото имаха троична логика, въобще индустрия, технологии, там космоса, колкото и да е измислен, зад него се криеха други неща, бяха много напред. Но след това, тъй като са прекалено напред, прекалено много тръгнаха, ГДР-то за малко да изпревари ФРГ-то и тогава тръгна един процес на обединение тук, но американците отново се наместиха с този клинт. В този клинт много активно участваме и ние, а ние като участваме така, тук идват няколко. Всъщност един десантен кораб идва и готово. Няма като Украина една седмица да са нещата, просто идват. Тук кировци и всякакви други, Соломон пасит, сувци и тем подобни, веднага, незабавно се насират и всичко за няколко часа приключва. И тези момченца тук с флагчета украински и тем подобни. Защо момченцата с украински флагчета толкова много харесват Украина? Защото там президент е едно еврейско клонче, професионален клон, шут и доказан мотопед. Всъщност, дайте се го кажем с думите, това е педераст. Истински, може да го види, танцува там по кожени дрешки, ходи там фитнесчета, мускулчета, стяга и така нататък. И затова толкова много се харесва от нашите момченца с бръснати допенца, които ходят на фитнес, работи и така нататък. Да, те се мечтаят за някакви героични неща, но сега започнаха в България да изпращат призовките и когато някой получи призовка, отначало така реагира малко такова и след това почва да се насира, почва да търси връзки как това нещо да не се случи, как да се изкара медицинско, еди какво си, еди що си и така нататък. Имайте предвид, че не само който е карал казарма като мен, но и такива, които никога не са карали и те започват и тях да привикват. Така че в момента някой се опитва тук да сменя наши вътрешни министри, военни министри и да навлече във война. Така, американските апачи летят над всички наши градове. Това, което го казах по телевизията, всеки от вас знае, даже най-големия бълък, най-големия идиот знае, че това са пълни лъжи, че спрели там на летището, проверили ги, заминали за Румъния там 5-6 хеликоптера. Само че насякъде летят хеликоптери и не знам какво става, но може би някой друг се насира тук и в момента огромни военно-транспортни американски самолети
нещо изнасят от страната ни. Дали пари, дали злато, дали имущество, дали някой бяга тук. Никой нищо не казва. А така, много неща се опитвам да ви кажа какво се случва тук. Но сега, руснаците какво? Стигат тук. Украина вече е превзета. Сега, каквото и да си говорим, няма какво се лъжим. Тази страна не съществува. В момента се обединяват Русия, Украина и Беларус. Това вече е един Съветски съюз. Сега, какво имаме тук? Какво имаме тук? Имаме Молдова. Това е следваща стъпка. Само че всеки забравя, че тук има едно Преднестровие, което общо взето казва, че всъщност е част от Съветския съюз. Това е Преднестровието. И там отново се водят боеве, отново има западни наемници, има руски наемници и така нататък. Много лесно. Това малцинство тук отново ще бъде нападнато от някъде, или ще бъде организирано това нападение, защото ви казвам, не е ясно дали тази война не е организирана, защото Запада започва да загнива, американските градове са общо взето по-зле от руските, защото там всичко е вътрешен тероризъм, мародерство, полицаите са изгонени въобще от тези градове, американската армия е тотално разградена или не се знае на кой служи, защото най-вероятно служи по-скоро на Тръмп и там са базирани всичките в Тексас, Флорида и така нататък. Войските няма да участват тук и казаха, че няма да участват, което е много странно, разбира се, след като тук тяхен партньор е нападнат. Но, ако е прав господин Тръмп за педофилството, за хрома, който говорихме, за децата, ето тук, тази територия е място точно за тези неща, включително за биотероризъм, значи това е една изключително дивашка, просташка държава и това е срам въобще за цялото човечество, че е позволило тази територия да бъде превърната в това, което е. И тук не трябваше само руснаци да дойдат тук с танкове, трябваше от цял свят да дойдат и просто да въведат ред, защото вътре е просто един бял народ е доведен до едно изключително, изключително садистично отношение от страна на тези хазарско-библейски народи, които вътре правят каквото си искат. А традициите с канибализма не случайно тръгват точно от Украина, защото от Голодомора са го организирали това нещо, защото те се обичат, момченца и момиченца точно от тази раса. И това нещо може да го проверите. Навържете фактите. Когато говорим за Голодомор в Украина, абсолютно същия Голодомор, наречен дефарминг, през същите години, 1930-те, се прави и в Щатите и се твърди, че било прашни бури и така нататък. Но там също има глад, не по-малко тук, не по-малко хора са пострадали там. Когато започне един процес, 1917 година започва един революционен процес тук, но същия започва и в Щатите. Навържете ги нещата, ще видите, че тези хазари, които се намесиха в целия свят, превзеха финансовите системи, печатат се доларчета, евродоларите, те организират всичко и те клатят въобще целия свят. И сега ние попадаме тук в тази зона. И какво правим? Време са между шамарите. Каквато и война да стане тук, да бъде световна, глобална, последните две войни не ли научиха, че винаги заставаме нашите управници и те са от този библейски народ. Нашите царя винаги са били германци или там уж германци, псевдогерманци, князе и така нататък. И се водим, че сме уж българи и тем подобни. Но истинската наша държава всъщност е тази. Тук. Румъния се нарича и столицата е Истанбул. Сега, тук не се знае и Турция, или Търкия, както трябва да се казва, или Тракия всъщност е истинското име, каква страна ще заеме, защото тук има една изключително боеспособна, мощна армия, която е по-модерна, дори от руската, от беларуската, украинската. И когато този фронт тук се отвори, познайте, турците дали ще бъдат за европейците. Ще сражават след като толкова време европейците ги притискаха. Освен това, американците се опитаха да направят преврат и в Турция, но не успяха. Така че Турция не харесва Америка, Турция не харесва Европа и единственият шанс, който му ще се хареса, да се направи на ОС. Между другото, оста, тук един голям паралел минава, Москва, Киев, Истанбул, също минава по-скоро оста така и отива през Кайро и това се наричаше там, кой меридиан беше руския, нещо с П. Забравя го сега, да не губим време, защото времето напредва и минутите свършват, аз до 25 минути трябва да съм си казал моите тук фантазии, защото това са фантазии. Така, Молдова, разбира се, и тя влиза в Съветския съюз, защото тук ще бъдат поканени да бъдат освободени. Молдова също е доведена до една страшна просешка тояга. А това е прекрасна държава. Вино. Градина. И там също има наши хора. Наши хора има там, поверете. Така,
Тук тези държави, Литва, Латвия, Естония, които са толкова миниатюрни, там сигурно и 200 войника да отидат, ще ги превземат за нула време. Но какво имаме там? Там имаме вътрешен фашизъм. Забрана за говорене на руски език при положение, че в някои държави над половината от населението е и рускоговорящо и определящо се като руснация. Всъщност какво е това нещо? Знаете ли какво е това нещо? Това е много ключова зона. Това е Пруси. Значи тук е ми Русия, тук е ми Пруси, а тук е ми Етрусия. Не ли, когато говорим за руските, нали, земи, Етрусия, Русия и Пруси. Така че след като тази зона се завземе, значи руснаците ще завземат и тази зона. И то много лесно. Тази зона, тази Прусия всъщност е много свързана с Германия. Така че ще се получи едно такова обединение тук. Германия се сключи с Русия и ще стане най-мощното обединение въобще, което, нали, много хазарите се страхуваха от това нещо да стане и си го казват. Не трябва това нещо да стане, защото стане ли, с нас е свършено. С Америка е свършено и с много други неща. Сега, защо огромна част от руската армия се намира тук? Защо не се пазят от Китай? Защото Китай е с тях. Американците тръгнаха на икономическа война и на друга война най-вероятно, защото Южно Китайско море в момента е окупирано от американски самолетоносачи. Всъщност те се прибраха самолетоносачите американските, но се изпратиха много интересно германски, френски, британски, холандски, може да проверите какво правят те там. Друго нещо много интересно е, че тук хазарските върхове на Европа са толкова пръснени от цялото това случващо се нещо, че правят едно пълно безумие, което никога не са правили, даже някой не е сънувал, че могат да направят. В момента те наливат масло в огъня, изпращайки оръжие. Германската армия в момента е решила да отделя 100 милиарда долара за превъоръжаване, за формиране на армията. Това не е нормално, тая държава, която, нали, е минала... Нали, два райха, тук, нацизъм, фашизъм, милиони хора загинали, това нещо да се прави. От Холандия се пращат оръжие, от Словакия, от къде ли не, от България се пращат оръжие. И сега забележете какви оръжие се опитват да намерят от тук, от тези държави. Искат да намерят стари руски оръжие, стари наши самолети, танкове и да ги пратим в Украина. Защо? За да могат тези оръжия да бъдат представени, нали, да смажат вътрешното население и да кажат това са руски оръжие и руснаци убиват украинци. Защо ни пратят модерна, тяхна техника, а искат нашата? И вече тази техника нашата е почти пратената. Включително наши автомати. От Гърция са изпратени АК-74 или 47, зависи, може да са смесени, който беше конфискуван там, мисля, че на остров Родос. Така че тук се мобилизира съветско оръжие, за да може да бъде пратено тук. Освен това се изпращат различни гранатомети, зенитни установки за сваляне на самолети, включително и граждански. Така, колкото и да искат да бъдат мирни руснаци, те са като един хипотам. А хипотама е най-опасното животно. Много е миловидно, привидно, но когато побеснее и слон трудно може да го спре, да не говорим, че най-много пострадали хора по света има, колко са в битка с хипотам, защото той преминава през тях просто. И така, руският хипотам вече е тръгнал и е бесен. Дали е носорог, дали е хипотам, няма значение. Тези неща ще бъдат превзети. Тези армии, руските, не знам дали ще се спрат. Тези народи тук могат да се обединят и те да тръгнат натам. Какво правим тогава? Ние са време между шамарите, мобилизираме наши момчета и взимате им размери за какво? За ковчези? Значи планът действа американски, защото тази зона ще трябва да бъде превърната в мъртвило, да бъдат обвинени руснаците. Освен това банковата система, тя също ще припадне скоро. Защото изключиха руснаците от Swift-а, изключиха MasterCard, Eurocard, имате пари, доверили сте се на западни банки, че те ви ги съхраняват и изведнъж ви ги спират. И тогава този народ откача. И това не е честно, което са прави. Сега, какъв е план? Значи руснаците ще бъдат, нали, ядосани на тая система и тук хакери, там шведски, така, ще рестартират цялата западна система, като обвинят руснаците. И тогава ще не отнемат на всички парите, ще въведат чипови и така нататък. Тоест тяхният план върви по план. Освен това, тук навсякъде ще бъдат обявени мобилизации, военни положения. Когато има военно положение, тогава човек няма никакви права граждански. Тогава той е задължително. Боц, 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 всеки боц, боц, боц. Тук украинците, когато преминават в Европейския съюз, за да преминат, те трябва да бъдат набоцкани. Така че всички бежанци, където да отидат, трябва да се бъдат набоцкани с какво? С Pfizer-че, BioNTech и така нататък. А това, тази година излезаха първите доказателства, че Pfizer ваксините са биологично оръжие и те. Тяхното РНК модифицира човешкото ДНК. И то необратимо.
в Чили са прие закон, че тези биологични мутанти вече са собственост на корпорациите, които са ви сложили тези иглички. Така че който си е сложил игличките, вече не е собственост на себе си, не е собственост на корпорация. Дори на правителството не, защото дори и правителствата също са собственост на тези големи хазарски корпорации. Може да проверите какво е Vanguard, тази корпорация, какво владее и как владее всички тези средства. Друго интересно нещо, което се случи с спирането на руските телевизии, тоталната цензура, липсата въобще на журналистическа логика и принципи, защото тук показват едни новини с тяхните си истини, може би 70% истина показват, тук показват други новини с истина, която клони към нула, тук във Франция показват поне 20% истина, в Англия и други места се опитват да анализират какво всъщност, и то правилно анализират как действат руснаците, просто навсякъде има тотална дезинформация, включително и при руснаците, защото те лъжат и за жертви, и за това, че при тях има неподготвени момчета, дезертьори, които също избиват мирното население, дали от страх, дали от нещо друго. Значи в войната няма нищо красиво. Никой не е прав, никой не е крив. Но до това нещо, унези и отвъд океана, те го направиха. И тук ние ще им сърбаем по парата. Европа ще бъде просто тотално срината, разрушена. Да казах ви, за зърно, за пшеница, за ресурси, за всичко, за ток, за каквото се сетите. Дори няма да се очуди, ако ни гръмнат някакви други бомби или процентрали и да обвинят отново тези хора тук. Между другото, плана за Украина беше така, да се взривят няколко големи града и кажат, че това са руснаците и целият свят да се намеси, но това беше превентивно отменено. Така, това беше първият ми обзор по тази тема. Надявам се, че е бил интересен и замислете се за някои неща. До голяма степен може да греша, едва ли е повече от 5%, но и 5% са голяма грешка. За мен е специално. Чао, приятели!